надежда, с този куп нещо. Се оставяме в ръката ти и те моля, насити, Господи, изпълни ни с Твоето пресвято присъствие, докосни ни те, както само ти можеш, и извърши в нас това, за което Твоето сърце купне. Ето ни, стоим пред Тебе и Ти се предаваме, искаме всичко, което е противно на Тебе, да падне от нас и да бъдем съвършенно предадени на Тебе. И сега Ти да действаш, Ти да ръководиш, Ти да благословиш и да закриваш събранието ни и нас самите и да извършиш волята си в нас. Святи Душе, каним Те и се оставяме на Твоята благодатна воля в името на Исус. Амин. И така, както сме изправени, ще пеем песни в хваление на нашия Бог и първата песен, която е, се казва Запей и тръгни с Алилуя. Амин. Бог, да му запей
спасен, освободен, аз съм спасен и изцелен. Чрез неговата смърт на кръста, аз съм спасен и изцелен. А Сатана е поразен, а Сатана е поразен. Исус го победи. Господи, то става. Благодарим Ти за това, което предстои за нас. За нас с Тебе, Господи. За това събиране във вечността с Тебе, Боже.
Благодарим Ти, Господи, за всички примери, които си изпращал в живота ни. Благодарим Ти за примерите в Твоето Слово, в които намираме Тебе, Господи, във всички Твои деца, Господи, които са ходили по сърцето Ти. Благодарим Ти, Боже, че Ти ни насърчаваш, Господи, да гледаме и да следваме такива примери. Да гледаме и на Исус Христос, начинателя и усъвършителя на нашата вяра, Господи. Благодарим Ти, Татко. Благодарим Ти, Боже, че за нас предстои една славна среща, Господи. Но Ти благодарим, че още е тук, докато сме в път на тази земя. Ти си ни показал тази милост, Боже, да търсим лицето Ти, да общуваме с Тебе, Господи, да се приближаваме и Ти да говориш на сърцата ни, Боже. Толкова си чудесен, толкова си милостив, толкова си дълго търпелив, Господи. Наистина е недостатъчно всичко, което можем да изкажем с думи. За това, което си за нас, Господи, за благодарността, която е в сърцата ни, Господи. Благодарим Ти не само за това, което правиш, но че Ти си Господ и Ти си Господ в нашия живот, че Ти си Господ на сърцата ни, че Ти, Господи, ни привлече при себе си, потърси ни и ни намери, защото Ти дойде, за да спасиш погиналото. Благодаря Ти, Боже, че Ти намери всеки един от нас, че Ти и днес продължаваш да го правиш и спасяваш погиналите, Господи, че и днес извеждаш от гибелната яма, Господи, че и днес оправяш стъпките ни, Боже. Дори когато сме се лутали, Боже, Ти си ни въвел в ситуации, въвел си ни в неща, в които, Господи, да си спомним за Теб, в които, Господи, да можем да погледнем към Теб, насочвайки сърцата ни към Тебе, Боже. Благодарим Ти, Господи, милостите Ти не спират денем и нощем към нас, Господи. Благословен да си Ти, Боже. Чудесен си и славата е за Тебе, Татко. Алилуя. Оставяш ме без дъх, Исус, и оба душата ми ще вика, Боже, свят си. Твоето име призовава, всичко друго избледнява, славата Ти ме пленява, Боже, свят си. Боже, свят си. Ти, Господи, сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Каже и света да се руши, живея за Твоята слава.
Ти, Боже, свят си, свят си, Господи, Боже, свят си, свят си, Господи. Сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Да, Господи, за да гледаме привлекателността на Твоето лице, Боже, и да Ти търсим в храма Ти, Господи, да търсим да чуваме Твоя глас, Господи, да търсим, Боже, да Те следваме и да ходим по сърцето Ти, Господи. Нека Ти да си, Боже, Ти да си пред нас. Нека Ти да си, Господи, сега Ти да владееш сега мислите ни, да владееш сърцата ни, да говориш на всеки един. Молим Ти, Господи, говори на всеки един днес, Татко. Ти знаеш кой как е, кой е в нужда, кой е спокоен, Господи. Но помогни, Боже, сърцата ни сега, мислите ни, Боже, да бъдат завладяни от Твоето присъствие, Татенце. Да няма в нас отпускане, да няма в нас безразличие, Боже, но да сме толкова внимателни, Господи, да търсим Тебе, да внимаваме на Твоето присъствие, Господи, и да Ти призоваваме с дух и с истина. И Ти благодариме, Боже, че Ти си близо, когато Ти призоваваме с дух и с истина, Господи. Благодариме Ти, че до тук си ни помогнал, Господи. Укрепи ни, Боже, помогни ни да продължаваме да ходим и да бъдем тази подготвена невяста, която очаква своя младоженец. И всичко друго е на втори план. Всичко друго е като безстойност, сравнимо с купнежа ни към Тебе, Господи. Отче, Ти си най-скъпия в живота ни, Боже. Извън Теб не само, че няма добро за нас, но няма живот. Без Тебе, Господи, е празно. Ти благодарим, Татко. Благодарим Ти, че си толкова реален, жив Господ и Спасител. Господ, който купне да общува с децата си и го правиш. Благодарим Ти, Боже. Помни ние така да откликваме на Твоя призив, на Твоя купнеж, и ние да откликваме с купнеж и радост към Тебе, Господи. Алилуя. Yeah.
води, така за Тебе въздиша душата ми, заведи ме Твоето присъствие. На зелени поляни, при тихи води, там където почива душата ми, заведи ме, привлечи ме. Завинаги в мене.